Здравейте, колеги! Аз се казвам Андрей. Вие гледате първия онлайн курс на HeadHardis Академия. И днеска аз искам да ви представя фейд с висок контраст. В този урок искам да ви покажа как да запазим контура в слепочи най-силния, а зад контура бъде много висок контраст. Сега този преливане е много актуално и днес ще го разберем. Стъпка номер 1. Аз сега ще подготвя за себе основа с приставка номер 1,5, положение на ножа отворено. По цял периметър аз ще работя с движение C-Motion и искам да запазя максимална плътност на линия на маса, коя накрая в моя дизайн ще върви успоредно с бретона. Обърнете внимание какво е движение с машинка. Слагам приставка на цяла повърхност, на цяла плоскост. Точно тя трябва да допира много плътно до глава. После, лакът трябва да бъде вдигнат нагоре, за да имате висока амплитуда. Ако лакът ще ви бъде до тяло, амплитуда ще ви бъде много къса. Много важно, още положение на глава на вашия клиент. То трябва да бъде отклонено от вертикална плоскост. Ако той ще седи право, ви няма как да запазите тази weight line. Ви ще я отрежете. Това е анатомически така. Значи, глава отклонена от вертикална плоскост, лакът повдигнат. В момент, кога искате да запазите максимална плътност по линия на маса, фликваме. Излизаме. И тя автоматически ще стане максимално плътна и тъмна. Стъпка номер 2. Да засечем нашия нула гайда. Ако искаме да запазим максимална плътност на контура, по линия на растежа на слепоче, кога ще подминаваме с нула гайда, не режем до ъгъл на слепоче, а оставяме един пръст и половина до самия контур. Гледайте. Ето така.
така. Не режем до края. Трябва да го запазим. Обърнете внимание, че моя линия на маса, weight line, е успоредна с нула гайда. Това е много важно. Следваща стъпка, взимаме шейвър и работим по стандартния начин. Натискаме по линия на растежа към нула гайда. Вече не натискаме и правим леко флик. Обърнете внимание, ако вашето фолио, независимостта какъв шейвър ще използвате, дали Андис, или Вол, или Babyliss, или други, ако ще го сложим според нула гайда, леко под ъгъл, а не успоредно с него, и направим малко кръгово движение, вие няма да направите още една черта. Следваща стъпка. Работим
с нож без приставка, положение отворено и работим наполовина от разстояние между 0 гайда и линия на маса. Значи 50 на 50. Как процедираме в тази зона? Подобно. Ви трябва да правите пак един пръст, да не го режете с отворено положение на ножа. Ето този резултат ви трябва след като минете с отворено положение на ножа. Сега взимаме приставка номер 1, положение на ножа отворено, влизаме точно в нашия weight line, в линия на маса. След това затваряме нож и бием по граница между отворено положение на ножа без приставка и единица отворена. Следваща стъпка. Положение на ножа наполовина и след това затворено бием по долна граница. И наше преливане готово. Нож наполовина. Добре. Сега оформяме слепоче.
страна е готова. Обърнете внимание колко висок контраст между weight line, линия на маса и приливане отстрани, и защото сме не пипали цял алгоритъм зона на слепоче, може да го засечем сега здраво и той ще бъде видим. Повтаряме същия стъпки от друга страна. Искам да ви обърна ваше внимание, че с помощта на движение на машинка и глава, коя не е в вертикална плоскост, аз мога да не използвам приставка 0,5. Значи мога да кажем, че тази техника се води skip guard. Пропускаме приставка.
Добре, искам да ви представя финален резултат и да ви напомня какви техники сме използвали за този вид на преливане. Обърнете внимание колко висок контраст между страни и отгоре. Точно по място на заоблена глава имаме една линия на маса, която върви успоредно с бретона. Зона на слепоче изглежда по-силно според цяла част от страни и в тила. Кога съм правил преливане, не съм използвал приставка 0,5, а работил с вдигнат лакът и с голяма амплитуда на движение и пропускал съм приставка 0,5. Вие гледахте онлайн курс на Headhunters Академия. До следващия път!